Това предаване се излъчва с помощта на Събуди красотата в себе си с Керитамин Нео. Genesis Nutrition. Хранителни добавки от САЩ. Лимоарт. Ежедневният лукс. Есберитокс. Една добра защита. Фариформ USA вече в България. Рекламна агенция Емарт. Имам идея. Имам идея. Имам идея. МЛО. По-истинско от това не може. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията. Отново зрители на преданието Фитнес Мания. Аз съм Лилана. Днеска е последния ден от седмицата, в който ще тренираме заедно. Какво ще тренираме днес ли? Ми тренирахме рамене, тренирахме гръб, тренирахме корем, както знаете, тренирам корема си всеки ден, много е важно. Вчера направихме доста плътна тренировка, интензивна. Днеска идва ред на една моя любима мускулна група. Казвам любима, защото може би е най-лесна за трениране. Квадрицепса се развива страшно лесно, поне моето тяло при няколко упражнения дори веднага се напълва този мускул и при един път тренировка в седмицата мога да постигна доста добър резултат. Ще ви покажа после как се оформя крака ми при всяко упражнение. Краката са много важна част, но трябва да внимавате, особено жените, за да не станат прекалено груби. Все пак сме жени, трябва да бъдем грациозни и трябва да изглежда естетично. Упражненията, които помагат много за крака, всички знаете, са кляканията, нападите. В началото аз ги наричах напани и всички ги наричаха така в моята зала напани. Един ден аз се провикнах в залата и казах, Хачо, се казва моя инструктор, казах, Хачо, кога ще правим напани? И всички мъже в фитнеса почнаха се смеят. Аз казах, какво се смеете? И той ми обясни, всъщност се казва напади. Разбрах, че има един неизлъчен материал с моя инструктор Хачо, така че вижте него, вижте кой е и вижте неговите съвети. Не правете геройства в залата за корем. Коремната преса също е мускул. Тя може да бъде изградена в маса, може да бъде след това и урелефена. Но релефа по принцип на мускулатурата се прави не толкова в залата с тежестите, колкото в залата за аеробна дейност. А именно имам предвид въртенето на велоергометър, тичането на бягаща пътека, гребане, плуване и разни други такива спортове, които помагат за стопяването на мазнини. За корем не е нужно да правите повече от 2-3 упражнения по 3 серии, поне повече от 20-25 повторения в серия. Когато имате изоставащи мускулни групи, като примерно мускулите на предмишницата, мускулите на прасеца, те са много трудни за обработване и много трудно се поддават на растеж. Хубаво е да ги правите почти през ден. Даже някои специалисти препоръчват ежедневното им трениране, но според мен е добре да бъдат правени през ден. С неголяма тежест наблягайте на перфектната техника и на голямата бройка повторения. За прасец, примерно, сега ще ви покажа едно най-обикновено упражнение, което може да използвате във вашата програма. Ако го правите, примерно, понеделник, сряда и петък във вашите тренировъчни дни, гарантираме един добър резултат от около сантиметър, сантиметър и половина върху вашите пръсти за не повече от 2 месеца. Какво имам предвид? Повдигане на пръсти без никаква тежест, със собствената тежест. Ето го упражнението за прасец, което имах предвид. Повдигане на пръсти с успоредни стъпала. Пълно отпускане надолу и изправяне на пръсти. Пълно отпускане надолу и изправяне на пръсти. Не бързайте с това упражнение, правете го бавно в 3 серии по 30 повторения. Като във всяка серия сменяйте положението на стъпалата.
Нека във втората серия стъпалата бъдат с петите навътре. Правите отново 30 повторения. А в третата серия същото това упражнение с пръстите навътре. Това ще ви помогне от всички възможни ягли да натоварите вашите пръстци. Ако след изпълнението на това упражнение няма достатъчна болка във вашите пръстци, ще ви препоръчам да направите още няколко серийки на един крак. Ето по този начин, после другия крак. Отново пълно отпускане и изправяне нагоре. Така, тук правите 2-3 серии по 15-20 повторения. След това болката е толкова голяма, че е нужно да направите едно разтягане на пръстите. Най-доброто разтягане за тях се прави последния начин. Кръка е на земята, петата не се отлепя от пода. Натискате напред. След това другия крак. Натискате и разтягате. Така 2-3 пъти на всеки крак, за да се получи пълно разтягане. И с чиста съвест може да се прибирате вкъщи и да приемате своите хранителни добавки. Аз бях Ачо, тренирахме заедно в предаването Фитнес Мания по МСАТ. Всичко най-хубаво ви желая. И така, мисля, че това, което ви каза моят инструктор, е напълно достатъчно, но все пак той не показа някои неща, които на мен ми е показал. И тъй като съм една негова така VIP клиентка, ще ви покажа тези съвети на вас, защото вие го заслужавате. Зрителите на Фитнес Мания заслужават да видят наистина две ефективни упражнения за задната част, дупето, тази част, която жените работят върху нея, работят и все не са доволни. Аз лично имах проблем с тази част, но благодарение на съветите на Ачо успях за 3 месеца тренировка, 3 месеца е добра тренировка, наистина, вярвайте ми, плътна тренировка, успях да постигна резултати. Хубаво е да вземем някаква тежест, може би ще вземем 5 кг, правя го с 10, но в случая ще ви покажа с 5. Това упражнение изглежда малко еротично, да не ви стряска. Ачо си пада по такива еротични упражнения. Упражнението се казва Hip Up, въпреки че ще ви кажа честно, че Ачо не го нарича така, по друг начин го нарича, но това няма значение. Поставяте тежестта максимално ниско при кокалите и правите следното нещо. Може да не снимаш точно тази позиция. Така. Правите го 30-40 пъти, дори ще ви покажа една супер серия, която правя. Това ще е достатъчно, за да може добре да напомпате тази задна част и в продължение на месеца, ако тренирате, да направите едно стегнато дупе. Започваме. 30 пъти правите следното нещо. Така, това го правите, дишате естествено както трябва и вече би трябвало на 15-то повторение тук да чувствате едно голямо парене, но въпреки всичко трябва да продължите, защото това е важно. Когато правя това упражнение в моята фитнес зала, всички се обръщат и Ачо непрекъснато ме кара да го правя. Вие го видяхте как изглежда Ачо, нормално е да показва такива упражнения. И веднага след като свършите това, оставате шеста настрани и правите следното нещо. Ръцете давате тука и правите това. Малко ще ви е трудно веднага след това, защото наистина болката е малко голяма, но ще свикнете. Мисля, че това е един добър финал на днешната тренировка, а изобщо за съжаление на тренировката ни заедно. Мисля, че ми показах как тренира моето тяло. Надявам се вие също да постигнете резултати, които ще ви удовлетворяват. Трябва да знаете, че наистина, когато искате да постигнете нещо, може да го направите. Трябва да сте достатъчно стимулирани, достатъчно редовни и да спазвате хранителен режим. Доверявайте се и на фитнес инструктор. Професионалното мнение е важно. И най-вече бъдете здрави, защото ако не сте здрави, как ще тренирате? Чао от мен, Лилана. Аз продължавам с упражнението. Това предаване се излъчва с помощта на Събуди красотата в себе си с Геритамин Нео. Genesis Nutrition. Хранителни добавки от САЩ. Лимоард. Ежедневният лукс. Есберитокс. Една добра защита. В
Фариформ USA вече в България. Рекламна агенция Емарт. Имам идея. Имам идея. Имам идея. МЛО. По-истинско от това не може. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията.